православен календар. април. Свети свещеномъченик Артемон. През време на гонението срещу християните, предприето по заповед на император Диоклетиан, в Лаодикия живял благочестивият свещеник Артемон. Един ден в града пристигнал от Рим специален чиновник на име Патрикий, който задължавал християните да принасят жертва на езическите идоли и да им се покланят като на богове. Непокорните били подлагани на жестоки мъчения и били убивани. Като научил за пристигането на Патрикий, лаодикийският епископ Сисинии взел със себе си свещеник Артемон и някои християни, отишъл една нощ в капището на Артемида, щупил и изгорил намиращите се там идоли. След това отишъл в християнския храм, който бил извън града, и предупредил християните за предстоящите изпитания. Свети Артемон бил заловен, но след това по чуден начин бил избавен от тъмницата. Отишъл в Мала Азия, където също проповядвал за Христос, но загинал мъченически за вярата си. Православен календар.